Отлична техника от бразилеца, намери начин и да подава към наказателното поле. Там Асен Чандъров изчисти. А след това Марин Петков очевидно е извършил нарушение срещу Сон. Решението на Георги Кабаков е за свободен удар. Кой има контакт между двамата футболисти, той струва ми се в границата на наказателното поле. Жълт картон получи за това свое действие Марин Петков и за това е тази реакция от негова страна. Това е пети картон от началото на сезона за Марин Петков. Един от хората в най-добра форма за Николай Костов и Левски ще пропуснат вечното дерби с ЦСКА. Георги Кабаков беше много близо до това, което се случи. Тук ясно е, т.е. основният въпрос е къде е контакта и къде е нарушението. Т.е. дали отвъд наказателното поле или на границата. Тук някъде и ВАР със сигурност влиза в употреба. Но сякаш получи потвърждение Георги Кабаков, че решението за свободен удар е правилно според хората, отговорни за системата ВАР.